Всеки един трябва да се научи да следва личното ръководство на Святия Дух. Бъдете като Авраам, Исак и Яков, водени от Господа. Следвайте вашето лично ръководство. Какво Бог ви води да слушате, какво Бог ви води да четете, на къде Господ ви води. Вярата не е аптекарски шишета. Господ те гледа като индивидуалност и Той иска да общува с тебе, иска да общува с тебе на личностни начала. Иска ти да разбираш Неговия език и ти да му говориш на твой език. Ти да общуваш по твоя начин. Иска съкровището, което Той е вложил в тебе, да излезе наяве. Не съкровището, което някой друг има, ти да го вземеш и да го сложиш в себе си, а това, което съкровище е сложил в тебе, иска да излезе. Така че намери съкровищата, които Бог е вложил в тебе. От утробата ти да потекат тия реки от жива вода, тези реки, които Бог на тебе лично ти е дал. Така че ти си специфичен. Внимавайте да не станете като... Нека да ви го покажа това нещо. Значи Господ казва, че храма трябва да бъде построен от камъни, върху които човешко сечиво не се е вдигнало. Храма, който олтара, който Господ казва да се построи в Стария Завет, да бъде направен от камъни, върху които човешко сечиво не се е вдигало. Тоест, тия камъни са с неправилна форма. Те не са квадратни, не са съвършени, не са перфектни. Те са просто такива, каквито Бог ги е направил. И те трябва да останат такива и трябва да си паснат един с друг. И Господ строи своя храм, църквата, от такива камъни, които всеки камък си е башка, дет се казва. Всеки си е специфичен, всеки си е различен. И трябва да си впаснеме. Не всеки със всеки пасва. Трябва да намериш камъка, с който пасваш ти. Трябва да намериш служението, с което пасваш. Трябва да намериш брата и сестри, с които наистина можеш да се сглобиш в един дом, така да се каже. А също така се казва, че в Даниил се казва, че от планината се откъсва един камък и удря образа. Този камък обаче се откъсва не чрез, не с ръка, явно със слово. Той камък е Исус Христос, който става голяма планина после. Отново виждате, при Исус няма никаква сухота, нищо човешко. Всичко е просто божествено. Всичко е докоснато от Бога. Нали? Виждате го това нещо. И къде беше този третия случай, дето го видяхме наскоро? Във Второзаконие някъде беше, да. Едното е олтара, другото е храма и третото е този случай с Даниил. Олтара е направен от камъни. И храма, да. Да, отделно, че и храма е направен от камъни, които само работата на хората е всъщност да вземат камъните от мястото, нали, от скалата и да ги пренесат и да ги сглобят де-факто, но такива каквито са без сечиво, без желязно сечиво. Виж там, да е минало. Значи виждате какво нещо. Господ ви иска такива, каквито ви е направил. Не да бъдете изсушени и такова като чироси и да бъдете направени като аптекарски шишета, точни всичките по еднакъв начин, защото Господ иска многообразие. Той е колоритен. Той е творец. Погледнете всичко колко е красиво и колко е разнообразно. Той не иска да ставате еднообразни. Той иска всеки да се движи в своето си, в своите си води. Иска да те използва такъв какъвто си, там където си. Той може да те използва по начин, по който не може да използва никой друг, както тебе може да използва. Специфични дарби, специфично служение. И това е, което Господ върши. Така че Господ ще те докосва. И обаче стой в течението, в което Господ те води. В потока, в реката, в която Господ те води. Стой в твоите си води. Стой в твоите си неща. Погледнете го един Давид какво направи. Дадоха му въоръжението на Саул. Той каза, това аз не мога да го нося върху себе си. Не мога, ще загубя с това нещо. Взе си своето, взе си прашката, взе си камъчето, хвърли си, уби си голята по своя си начин.
по своя си начин, така както Бог го води. Той с прашка човека служи на Господа. Представете ли си, спечели битка срещу цяла армия с една прашка. Така че Бог използва всеки по своя специфичен начин. Погледнете Божите хора, погледнете един Самсон как се движи, един Елисей как се движи, погледнете Авраам, погледнете Исаия, погледнете Даниил, всеки е различен. Погледнете Соломон колко е различен от цялата тая картина. Исус навие в какво прави. И Бог използва всеки по различен начин. И това е което иска днеска да направи със всеки един от вас. Искаш нещо да споделиш, ми кажи. Не, не, слушам просто. Сетих се и за Юи, колко е. Юи пък, наистина, Юи. Юи просто такъв е бил необходим на Езавел. Вижте, в случая пророк Илия пророкува, че кучетата ще изядат Езавел, ще разкъсат, обаче той пророкува. Но Езавел го подгони и той се оплаши. Пророкува, ма бяга. Докато Юи отиде, погледне нагоре, тя се начервяса, направи се, нали, да го изкушава, чародейство. Той каза, има ли тук някой от към мене? И даже не казва от към Бога, има ли някой от към мене? Показват се двама-трима, казва, я ги фърлите долу. Фърлиха и той мина с конете отгоре и си влезе да пие и да яде вътре. Просто без да приказва, без нищо, абсолютен воин. Няма приказки при него. При него всичко е действие. Докато пророк Илия говори, пророкува и после тича. Да. Но преди това изби, колко бяха пророците? Много пророци, 450 пророка или нещо такова. Изби. Искам да ви кажа, че и това не е лека работа. На теб да ти дадат да заколиш 450 пилета, ще се измориш. Камо ли пък такива фалшиви пророци с дебели вратове. Нали? Това, което го е направил пророк Илия. Да. Духовно воюване. Духовно воюване с меча на духа. Колиме лъжи пророци и лъжи пророчески духове. Амин. Амин. Добре. Нека сега да продължим с хваление. Тук имаше една молитвена нужда. Чам аз в твоите